помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Това е началото на едно интервю с един човек, когато се чура как да обявя, дали като радостта на народа, дали като бъдещия кмет или просто Божидар Искренов. Може би самото име говори само по себе си. Здравей! Добро утро! Ами да започнем направо с въпросите. България, Албания и като цяло мнението ти за националния отбор. Ми всички видяхме нашия крах, ако мога да кажа. Това беше вече върха. Матча с България, Албания. Коментарите са много. Всички видяхме, че отново сме извън борда за Европейското първенство в Австрия и Швейцария. Много коментари ще има и ще продължават да имат. Няма да свърша до тук. Грешките, които са направени, ще трябва да се отчитат и да се премахнат, ако мога да кажа. Но те първо се почват всички анализи какво ще бъде за по-нататъка. Мисля, че всички са разочаровани, включително и аз. Но човек, каквото сам си направи, никой друг не мога да направи. Ние сме си виновни. Така че ние трябва да си поемем и критиките от хората. И затова всичкото това нещо, което се говори, това е абсолютната истина и съм съгласен с това нещо. Кои са виновни? Треньора? Футболистите? Държавата? Еми аз не мога да кажа кои са виновни. Много хора са виновни. Всеки да си направи самооценка каква е неговата заслуга или незаслуга за това класиране. Така че аз не искам да казвам кой е виновен и кой е невинен. Мисля, че всичките като едно цяло са виновни. Както футболисти, треньори, ръководство, българи и така нататък. Защо радостта на народа не е в футбола? Ми, защото няма място за мен в футбола от толкова години. Мисля, че затова съм поел един нов ангажимент и се кандидирам за кмет на един квартал, който съм израснал, който съм... Първите ми стъпки са почнали там и съм много близко до хората. Тези хора, които са били винаги с мене, и мисля, че тези хора ще ме подкрепят и в момента, защото ние заедно можем да решим всичките проблеми, които са на стадиона. Не само на стадиона, и в самия квартал. Най-основните, които, ако те избера за кмет, ще бъдат разрешени? Еми, всички говорим за мръсотията, всички знаем какво положение е цяла София и цяла България. Това мисля, че е един основен и неизбежен проблем, който трябва да се реши по възможност най-бързо. Да не говорим за инфраструктурите на всички цели квартали, където в 21 век няма канализация. Да не говорим за дупките по улиците, да не говорим за тротуарите, че няма тротуари. Да не говорим за детските градинки. Разбирате, детски градинки за хора, за майки с деца, които тия децата да си играят. Там е нещо, което е повече от трагично. А пък да не говорим за тези спортни площадки, които по една или друга причина вече не съществуват. Точно по този повод в неделя на 21-ти ти организираш един празник сутринта в 10:30. Да, това е нещо, което искам да призова всички мои приятели, мои неприятели, ако мога да кажа. И... Кои са повече? Еми, гледай сега. Мисля, че неприятели има много. Всичките хора да казват. От неприятелите сам се пазва, от приятелите Господи пази ме. Но мисля, че това е най-вече за децата. Да се махнат от тези, ако мога смея това, тези кафенета, барчета, нали, просто да се ангажира децата за нещо, което е много приятно и много хубаво за тях, да се върне старата амбиция на децата, като имахме ние като по-млади, да отидеме да спортуваме, защото спорта всички знаете, че е здраве. И това е моя апел, ако мога да кажа, към всички деца, не само от квартал Подуяне, но от цяла София, които да заповядат на този турнир, то е... Ще бъде много хубаво, ще има много награди, ще се веселиме, ще правим. Той ще бъде на Герена. На Герена в 10, от 10 до 4 часа ще бъде този турнир. Вече имаме, ако мога да кажа, над 10 отбора, които са заявили участие. Говорим за сериозни отбори, което ще бъде голяма интрига. Всички са поканени и се надявам да видя много хора, които обичат спорта. И футбола специално, защото всички знаем, че цар футбол си е цар футбол. И по този начин искам децата отново да се върнат и да имат амбиции не само в футбола, във всеки един спорт, защото това е тяхното бъдеще. Това означава ли, че за бъдеще евентуално това ще се превърне в традиция, ако бъдеш избран за кмет? Това е в моята програма и в моите ангажименти. Искам отново да бъде това, което беше преди години. Тези спортни празници в кварталите да се превърнат, нали, като една традиция, да има спортни празници между всички училища,
както беше преди, и да се направи на нещо по-голямо ниво. Това е моят апел към всички общини, ако мога да кажа, или квартали, и към голямата столична община. Това да се направи, да бъде нещо, което трябва да бъде в месец или на 2 или на 3 месеца, да се организират такива турнири или спортни празници с участието на всички училища на територията на София, град София. Спортният празник ще бъде на Герена. Как те приемат хората там? Еми, хората ме приемат много добре. Всичките знаят кой съм, какъв съм. Знаят, че съм едно нормално момче, което съм бил винаги прям и откровен, и никога не съм бил така, какъвто не съм. Надявам се на тяхната подкрепа, в която не се съмнявам, защото без обща подкрепа няма да постигнем нищо. След като влезе в политиката, има ли хора, които вече, грубо казано, не те познават на Герена? Еми, не знам дали не ме познават. Мисля, че достатъчно много хора ме познават не само на Герена, а в цяла България. А правят ли се, че не те познават? Поне сега. Да, сега в момента много хора, което ми е много странно, хора, с които сме израсли, ако мога да кажа, и хора, които сме били рамо до рамо и на терена, и извън терена, в момента те подминават, все едно не те познават. Не знаено по какви причини, просто не съм говорил с тях, просто да им задам този въпрос, защо го правят. Сигурно си имат нещо в предвид или нещо, което... някакъв фактор, който примерно те са зависими, не мога да кажа. Нещо повече за футболен клуб Левски Запад. Еми, тази вечер, петък, съм поканен от техния отбор и ще участвам на един матч в зала Христо Ботев, специалната покана на тях, и мисля, че ще бъде много интересно, и с удоволствие приех тази покана и това предизвикателство, защото това футбол си ми е в кръвта и ще бъде много хубаво. Как се чувстваш, по-добре с костюм или Samsung? В интерес на истината трябва да свикам с костюм, но с екип се чувствам по-добре. Като финал на разговора, защо избра политиката и какво искаш да кажеш на всички хора, най-вече от Подуяне? Еми, на всички хора искам да дам кураж да застанат зад мене, защото проблемите се решават заедно. Това са хората от моята черга, ако мога да кажа. Аз вярвам в тях и те трябва да вярват в мен. Благодаря ти. Мерси. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.